Свинско с картофи. Необходими продукти: 2 свински котлета, 400 г картофи, 3 големи глави лук, 2 червени чушки, 1 голям морков, половин консерва домати на парченца, 5-6 скелитки чесън, олио, червен пипер, сол, черен пипер по желание, чубрица, магданоз. Начин на приготвяне: в мазнината запържвате нарязането свинско до силно зачервяване. Вадим го в една чинийка и в същата мазнина запържваме ситно нарязания лук и настъргания морков. Връщаме месото, добавяме чайна лъжица сол и червения пипер. Запържваме още малко, добавяме картофите, нарязани на средно големи парчета, скелитките чесън цели, чушките, черния пипер и чубрицата. Доливаме с вода до покриване на картофите. Ври докато картофите са почти готови, слагаме домата, за 15 минути ако е пресен, 5 за консерва. Накрая слагаме нарязания магданоз и оставяме яхнията за 5 минути, без капак, за да не си променят цвета. Свинското с картофи е готово. Да ви е вкусно!